Евелин, защо бръщо леви на английски? Защото за разлика от тебе може да съсредоточи вниманието си в това да научи не един, не два, а actually три чужди езика, един от които е китайски. Ага, а ти какво? Според тебе някой бръщо леви на английски. Сигурно успокояваш гадната си бедна душица, че някакво не е патриот, ако може да говори чужди езици, или че ти си е бахти големия патриот, копеле, заради това, че говориш само български език. Не си патриот, куче на исляма, ти си шивам профан. Точка по въпрос. Взимай пример от хората, които говорят езици. Езиците ти отключват вратите към света.